Време за освобождение. Освобожденията продължават, докато мъдрият човек Хари се моли за този човек и той излиза от молитвената линия. Във всемогъщото име на Исус Христос. Вън! Ела тук. Вън! Ела тук. Какво съм му направил? Не ме докосвай. Don't touch me, he said. Защо да не те докосвам? Почему я не должен трогать тебя? Той е мой. He is mine, he said. Какво съм му направил? Что ты сделал ему? Унищожих го. I destroy him. Стани, стани, стани! Встань. Стани! Вдигни си ръцете! Вдигни си ръцете! Руки вверх. Вдигни си ръцете! Руки вверх. Във всемогъщото име на Исус Христос, какво зло си му направил? Что ты сделал? Какво искаш да направиш с мен? What do you want to do with me? Какво зло си му сторил? Какое зло ты Отговори причинил? на въпроса ми. Какое зло ты ему причинил? Остави ме на мира. Как унищожи живота му? Как ты разрушил его жизнь? Чрез неговите роднини и родители. From relatives and from parents. Какво си сторил на роднините и родителите Что му? ты сделал с его родственниками и родителями? Унищожи ги. I destroy. Как? Как? Те се покланят. They worship На кого се покланят? Satan. На Сатана. Те се покланят на Сатана? Да. Yes. Ела тук, нечист дух. Подойди ко мне. Нямаш право да бъдеш това тяло. Не имеешь никакого права. Във всемогъщото име на Исус Христос, заповядвам ти да излезеш вън от него. Вън! Какво каза? Унищожих го. I destroy him. Сега е времето да си тръгнеш. Във всемогъщото име на Исус Христос. Излез вън! Вън! Във всемогъщото име на Исус Христос. Във всемогъщото име на Исус Христос. Във всемогъщото име на Исус Христос. Вън! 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 Във всемогъщото име на Исус Христос. Вън! Вън! Не. Не. The deliverance is still taking place. Във всемогъщото име на Исус Христос. В името на Исус Христос. Вън! Във всемогъщото име на Исус Христос. Благодаря ти, Господи. Обявявам те за свободен. Стани, ти си свободен. Вставай, ты свободен. Вставай, ты свободен. Аз съм свободен. I'm free, I'm free. Ела, ти си мой приятел. Подойди, ты мой друг. Каза, че си го унищожил. Семейството му, родителите му и неговите роднини. И че те се покланят на Сатана. Ты говорил, что ты разрушаешь свою семью и своих родственников, и ты поклоняешься дьяволу. Не. No, no. Не си ли ти, който каза това? Всички го чуха. Ты тот, который сказал это. Не. Не си ли ти този? No. Този дух, който беше в теб, е изгонен в името на Исус. Дух, который был в тебе, он изгнан во имя Иисуса. Сега си свободен в името на Исус. Свободен во имя Иисуса. Аллилуйя, Господи, аллилуйя! Време за свидетелство. Казвам се Юри от Сакраменто, Калифорния. My name is Yuri and I'm from Sacramento, California. Кажете ни, какво се случи днес на службата, когато мъдрият човек Хари се моли за вас? Скажите, что случилось с вами сегодня на служении, когда мудрец Хэри молился за вас? Получих моето освобождение. I received deliverance. От моето детство, семейството ми и аз имахме много проблеми. From my childhood we had big problems in our family. Нечестивият дух ми повлия негативно, защото унищожаваше мен и цялото ми семейство. The spirit caused me to destroy all my family. Финансите на семейството ми бяха унищожени, прекарахме живота си в заеми. Аз и семейството ми търсихме навсякъде за освобождение, но не можахме да намерим.
financial problems. We always were in debt and we could not find any solution. Когато спях, имах кошмари, в които демоните ме измъчваха, гонеха и дори ме изнасилваха. Изнасилуют меня, может... When I was dreaming, I saw always horror dreams that demons torturing me and chasing after me. Благодарим на Бог, че ви доведе тук. Казахте, че когато мъдрият човек Хари се моли за вас, получихте освобождение. Кажете ни, какво се случи, когато той положи ръка? А что случилось в тот момент, когда мудрец Хэри прикоснулся к тебе в линии молитвы? Когато мъдрият човек Хари се моли за мен, не можех да се контролирам. Все отключилось, я не мог управлять самим собой. When wise man Harry touched me, I could not hold myself. It's like I was out. Наша дедушка и бабушка... Моите прадеди причиниха разрушението на много семейства чрез магии. Зло делали, разрушали семьи. They did witchcraft and they destroyed many families. Как се чувствахте след като мъдрият човек Хари се моли за вас? Как ты себя чувствовал после молитвы, после того, как wise man Harry помолился за вас? След като демонът ме напусна, се почувствах лек и свободен. Исках да скачам, да крещя и да хваля Бог. Слава на Бога! Благодарим на Бог за това чудесно освобождение. След като получихте освобождението, искам и да ви насърчим да направите Божието Слово стандарт за живота ви. И знаем, че ще се върнете с още свидетелства, с какво Исус е направил в семейството ви. В името на Исус. Благодаря ти, Исусе! Алелуя! Аз съм свободен!